24 май. Насладата от отчаянието. И когато го видях, паднах пред нозете му като мъртъв. Откровение 1 глава 17 стих. Може да ви се случи подобно на апостол Йоан да познавате Исус Христос отблизо, но когато Той се появи внезапно, без нито една от характеристиките, които познавате, единственото нещо, което можете да направите е да паднете пред нозете му като мъртви. Има моменти, когато Бог не може да се разкрие по някакъв друг начин, освен чрез своето величие, и ужасът от видението ни кара да изпитваме наслада от отчаянието. Ако изобщо успеем да се вдигнем, това ще стане с помощта на Божията ръка. Той постави ръката си върху мен. Сред ужаса някой ви докосва и вие разбирате, че това е ръката на Исус Христос. Дясната ръка не на ограничението, коригирането или наказанието, а десницата на Вечния Отец. Винаги, когато Неговата ръка е върху нас, получаваме неописуем мир и спокойствие. Усещането, че под нас са прострени вечните ръце, пълни с подкрепа, утеха и сила. Когато Той ни докосне, нищо не може да ни уплаши. Сред непомрачената слава на възнесението си, Господ Исус идва, заявява на най-незначителния ученик: не бой се. Неговата нежност е неизразимо блага. Познавате ли го такъв? Бъдете нащрек за нещата, които носят отчаяние. Има отчаяние, в което няма наслада, хоризонт и надежда за нещо по-добро. Насладата от отчаянието идва, когато знаем, че в мен, т.е. в плътта ми, няма нищо добро. Изпитвам наслада от факта, че в мен има нещо, което трябва да бъде повалено пред Бога, когато Той изяви себе си. И ако изобщо бъда повдигнат, това трябва да стане чрез Божията ръка. Бог не може да направи нищо за мен, ако не стигна до пределите на възможното.